И здравейте хора, днес дойде деня да изтеглим томболата. Сега ще изтеглим, съжалявам за закъснението. И сега след 1-2 часа ще направя още една, ще я видите. Добре, сега на линка. Ето виждате колко много записалици има. Доста са. Добре, ето сега ще видим. Еми, няма да това. Добре, Дако напечели и до скоро.